Ей, къде отиваш? Стефко, насам! О! Стефче! Изтървахме нашата писта, бе, мътълче. Давай направо, давай. Давай направо, айде. Защото изтървахме нашата писта. Айде, татко снима. Я направи няколко завойчета, да видим как правиш завойчета. Така, давай сега. Завойчета. Давай. Иди да спираш. Давай. Хей! Браво, бе, юнак! Давай насам! Няма, мътълче. Този е другия лифт.